Тази вечер в новините ще видите. Баба от Мусачево по невнимание изпи 10 енергийни напитки и издои кравата си до смърт. Смъртяни. Учените доказаха, че от секса върху пясъка има най-голяма вероятност да получите камъни в бъбриците. Сексяни бъбрицияни. Учените установиха, че шофирането в Перник значително обогатява речниковия запас. Речникани. Добър вечер! Вие сте с новините на Иринка Схом. Аз съм Еринг Саламович. Добър вечер и от мен, аз съм Алексийка Сланинкова. Започваме с вашата новина. МВР пусна на пазара презервативи с лика на Веско Маринов. Веско Маринович. От НАП съобщиха. Платете си сметките и спете спокойно. Погари, спирки, пазета. Известна манекенка се скри от папараците зад Солета. Солетич. Георги Първа Петров от Елхово тренирал 5 години за самурай. Вчера при опит да се направи харакири, той не оцелил и стана мюсюлманин. Обрезяни. Неизвестни убиха Карлсон и продадоха частите за хеликоптер. Тихо, добре. На пъл концерта, седящият на първи ред гинеколог успял да направи преглед на всички поп-певици. Поп-певицянин. В космоса е открит голяма вълка от спирт. Всички руснаци поискаха да станат космонавти. Спиртянин. Шофьори от столицата се натъкнаха на улица без дупки. Столична община се извинява за причиненото неудобство. Това беше от нас за тази вечер, за днес, за този ден, за този месец, за тази втора смяна. От мен Еринг Саламович. И от мен Алексийка Славинкова. Приятна вечер. Лягай!